Здравейте хора, тук ще видяхме вълк, който не наблюдаваш. Аз тук успетявам. Да ни се спамват близо около нас. Как ме чуваш къде това? Не, че. Защото съм на километри под земята. Вече осветих. Под земята намерих въглища, много надолу. Виж как копам. Намерих. Добре. После нали знае, че трябва да чупим торчовете. Кой ли си? Тройте. Аз съм втори. Паднах под земята много надолу и при една лава за малко да падна. Ма знаеш какво намерих? Какво? Злато. Мали, къде съм чак? Мали, какво мина с такова... Ваня, слизай бързо. Аз съм до теб. Слизай, Казвай, ако има лава. надолу има лавищата, не моля да... Аз къде съм? Има ли лава? Аз къде съм? Идвай надолу. Под теб точно е лавата, ще паднеш в нея. Ще паднеш в нея, внимавай. Внимавай, Да. ще паднеш в нея точно под нея. Да, и аз това ще правя, бе. Да паднеш в лавата, Рима! Не, бе, да... Не мога да паднеш отстрани на нея, защото ти си точно над нея. Стой сега тук. Не мърдай сега. Не мърдай сега. Не мърдай. Добре, бе, не Не мърдам. мърдай. Ще прокопам точно под теб дупка, в която да скочиш, за да се свържи. И ще те прикарам долу без да падне в лава. Дай сега. Чуваш ме как копам, така че иначе ти близо. Фак! Пак, за малко. Готово ли? Да, съди. Точно днес. Ето. Я къде е лавата? Така. Вижда златото. Човек. И е така надолу. Чакай да взема копам до тебе. Ето, идвай. Идвай направо. Чакай, бе. Чакай, че... Това са огромни минища. Мале, колко ще... Мамо, как ще се фърва в славата? Викам. Гледа съм в наши раз и пак ще да падна. Ой, чакай сега. Гледа съм с едно... Мамо, колко желязо има тук. Как ще да се фърва? Не, така. Тук има толкова много желязо. Но мама има яко дупки. Златото ще го убираме ли? Не, после. Идвай тук долу си да гледаш какво става. Аз го взема, Златото ли? Да. Просто само се... Иска си убираме желязо и колко щеш, знаеш колко има. Бирай, ще си Но правим. само трябва после как да ме Ще изкараш правим някак. брони. Фак, протече вода. О, благодаря ти, Боже, мили Боже. Свети Боже. Тя се огледам тук за диамантчета, защото е удачно. Няма. О, още лава нататък. Редстоун. Чакай, ще го взема. Проблемът е, че ми свършва каменната кирка. Аз стигал е лапис. Ма свършва каменната кирка. И съм 4 лева почти. Мале, тук тази лава как тече, може да се падне в нея. Ма трябва да са мини. Мале! Само ми е изтекла реклама, не знам какво ще стане с мен. Както съм до лава. Не, фак! Не! Я по-добре не минавам. Не! Къде се отраства? Нямам гама с това нищо. Взели си поне такова, бе. Дърво. Взели си поне дърво. Да имаш в теб. Малко николко. Ох, мах са лавата. Той. Мали, ще се напикая. Та лава някаква така се тече, нали, пред мен. И аз викам,
О! Motherfucker, дан. Такова ли? Зомби спаунер. Ледец. Снимаш ли, ма? Давай. Как няма да заснемеш това иначе? Аз не съм до О, теб. желязцикът за световно. Давай, аз ти видях спаунер. Идвай надолу. Аз в момента... При мен ли си? Не, бе. Не си? Злато. При мен ли си? Не, бе. Що не при мен? Аз дори не знам къде си. Аз дори не знам пътя. Мамо, как ще я да падна точно в лавата? Аз дори не знам пътя. Догоре. Аз не знам как да се качи, де. Е така. Аре, бе. Дай точно към нататък имаш ли да спалне. Правя си още 4 човек. Аз направо ще си правя броника за категория някак. Ми аз. Защото имам толкова много железо сега. Колко имаш? Също така. Тази вода ще ме изхвърли до лавата, че... 25 имам и за една броня. Фак! Майко! Колко имаш? Майко! Ей тука, точно е така. Ей тука бях стъпила и Нагоре трябва да има път. Има път. Трябва да се върви. Долан помага. Аз дори... Мога да намеря диаманти, да знаеш. Така че слизай. Казвай. Затрупаха ма! Помощ! Майко. Аз дори не ти виждам името. Как? Мога там да има страна. Ако намерим равини... Затрупаха лавата. Аз така си фарма блокови. С лопатката. Чакай, обирам и златото. Аз не си знам пъти се нагоре. Нито пък аз. Живеем мината. Оцеляване в мината. Аз ти виждам името и съм близо. Абе, копа ми сам нагоре и това е, бе. Какво пак толкова? Аз идвам. Не ме предавай дървена кирки, е. Трябва да стигнем с теб до Ваня. Виждаш ли ми името? Копай към му. Чакай малко, че тук... Върни се ти ме гледа с ми другата страна. Огледай се за името. А, да, видях. Копай към мен. Ма чакай, тук има много Копай яки към работи, мен. бе. Ама не, аз ще дойда до теб, просто сам копай към мен. О, яс! Няма да ме предадете, защото има пясък и аз тук съм спец, нали, имам... Що служих дърво, бе? Копай към мен, ма няма ми Що, дърво, бе? няма ми нищо. Трябва да се качим някак си заедно. Само копай към мен. Чакай сега, тук може да има дейност. Ари, връщай се! О, добре. Мина. Ще ни улекти малко Идваш ли? пътя. Сега ще дойда. Може. Виждаш ли мито? Само, че ми свършиха малко торчовете. Аз имам, защото мисля, че видях такова. Ари, мама, Ваня, помогни ми! Чакай малко. Ела, гледай къде съм и тръгвай към мен. Давай. Фак да не се срути само, мамо. Гледай само аница. Много Срути. съм глупав, служих торч върху гравел, без да знам какъв е този гравел. Виждаш ли мимто? Аз събрах лапис, Лапис ли? Добре, бирай. за да... Източно над мен. Давай. Тук има злато. Чакай сега. Давай. Тук е някакво супер тъмно мина, бе. О, има много злато. Така, точно над мен си стой. Върни се, не! Върни се! Аз направо... Ти ме подмина. Ето какво. Чакай, върни се, подмина ме пак. Малко по-далеч от мен копаш. Сега ще се срещнем точно. Ето така. Здрасти. И без това ми трябваха купчета. Дай момент така. Имаш ли торчови? Какво ще правим сега? 23. Аз пък нямам. Имам само 8. Мале свършваме кирката. Ваня, няма как да се справим. Трябва да се върнем някак си горе, иначе сме до тук до оцеляването. В мината. Фърлям се на произвола на съдбата. Шигам се, бе. Може да падне във вода. Ай, тук няма вода. Къде си изобщо?
Ето тук някъде. Не ти види ли ми, ти много си далеч явно до мен. О, ето желязо. Ще обирам желязо. Фак! Майка! Как ще я падна, бе? За брони. По 12! Какво? Как ще я запърва? Долу. Стига, мама, не попритиснявай. Имам само една желязна кирка, с която да копам. И след малко идея ще се щупи. Имаме желязо. Ма нямаме печки. Има въглища, с които може да си направим печки. Има лава тук, която ми са пени като шамандура. Имам бохли, с което да я спра. Мале! Лавата! Аз съм точно под теб. Знам, тук спирам на лава. О, ти си в една мина, където е лавата, дето си за лавата. Точно в нея. Сега ще капра теб. Често повече. Аз па нямам никакво въглищи. Аз нямам 20. Въглеща и тук намерих още. И аз намерих. Фак! Какво? Мина. Мадафаки! Какво намерих? Виж тук е тук. Е тук. Точно долу над лагвата. Добре, че ми бъгна. Мале, как ще я се изтръса там. Внимай тук къде идваш при мен. Аз изтръси като голям буджук. Саламаджията. Тук това няма го копам, защото виждам къде е. Тук лава някаква ми са пени пак. Тук не е нищо. Баси късметия съм просто. Паднах на най-затънтеното място. Тук някакъв лева си обирам с лапис. Трябва да се кача горе, иначе ще умра тук. Ще си взема хубав блок и да не падна с това грай, че ми бу майката после. Аре, как да се кача, мислиш? Ваня, О, помагай. Да излея. в момента обирам. Къде си изобщо? Въглища. Кой левел си? Четвърти, пети почти. Аз тук си обирам. Аз трети, защото нищо не обирам. Аз трети обирам. Такова. Злато обирам и тук ми трябва малко. Нямаме за две брони сега.